Знаете ли кое е най-хубавото чувство, когато се събудите? Да получите безплатен код за игра, която е мега яка. И така, драги зрители, добре дошли в Thief Simulator, където ще обираме мръсни къщи. Също така, преди да започнем, не забравяйте, че може да пазарувате компютърни компоненти от Ardes с промокод пакта за 3% отстъпка, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Още една добра новина. Педобир тениските отново са в продажба и линк към тях ще може да откриете долу в описанието. Между другото, събовете в Twitch ми казаха, че Диду е играл тази игра, така че моля ви, не казвайте, че го копирам. Не съм гледал нито един клип на играта, така че не знам какво се прави и сега ще видим. Защото малко или много, когато гледаш някой, след това просто не ти е интересно да играеш. Абе, този бандит долу, дето тича да не ми открадна 1%, заби на 99. Та-да-да-дам. Това аз съм? Ай, защо съм плешив? Къде ми е косата? Вини ми звъни, къв си ти бе? Отговарям ти. Окей, трябва да взема кролбара. И получих 10 XP. Брей, взимам кролбара и трябва да щупя това. Ууу, направо го разбих. Сега, тук трябва да клекна. Ох, защо се кляка с... Си, мале... Тази жена случайно да не ме видя бе. Няма нищо подозрително. Да-да-да-дам. Така. Здрасти. Добре, аз как мога да премина незабелязано, когато този там седи? Пише ми Avoid the light. Окей. Аз съм сянка. Ууу, това беше готино. Взехме и фенерче, само че не трябва никой да ни вижда, че го използваме. Как мога да вляза в къщата, бе? Пише ми Break the window. Ама нямам glass knife. Трябва да използвам кролбара. Будри! Направо го разбих. Как мога сега да вляза? Защо съм толкова дебел? Аха, ето така, вътре съм. Тос ми звъни. Така, какво мога да открадна? Ще им открадна обувките. Не, базикам се. Нека проверим в тези шкафове какво има. Няма нищо. Какво е това, дето ми показва на леглото? А, мога да се крия под леглото! Ей! Това е като чудовищата под леглата, ужас! Някой ще си изкара къла. Мога да отворя бавно. Ето така. Има ли кой да види тук, че светя? Не. Едва ли има какво да открадна в банята? Ужас. Я да видим тук. Кинти! 15 долара! Ужас! Мога да взема тенджера. Окей. Само че тези вземат много място. Така че ако ми се запълни мястото и има пари и не мога да ги взема, това ще бъде отвратително. Така, я да видим има ли други кинти тук. Нищо не виждам. Окей, шкафовете са празни. Еха, играта ми харесва. Супер. Аз не виждам други пари. Добре, давайте да вземам каквото мога. Тигани майка, глупости, ще си правя пръшки. Окей, така. Сега трябва да отидем в колата, която ме чака отвън. Та-да-да-дам, да-да-да-дам. Има някаква жена, която заподозря нещо. Аз обаче изтичах. Качвам се. Как трябва да запаля? Окей. Бръм-бръм, айде! Дим да ме няма, на къде трябва да бягам сега? Абе, тука с ляво или дясно движение? Нямам идея. Мръсна газ! Няма да се оглеждам, направо завивам. Има някакви бели очертания. И ми пише да избягам от локацията. Супер, добре, направихме го. Вижте къде живея! В някакъв миризлив гараж! Нямам думи! И ще спя на диван? Ужас! От магазина мога да си купувам разни неща, като отверки,
Също така, ето тези инструменти за отваряне на катинари и врати и други такива глупости. Също така имаме Black Bay, което като гледам представлява място, където да продавам на черно. Ето тук сега да речем, мога да продам тези неща. За жалост обаче, според мен не са направили хубаво това, че не мога да хващам предметите. А мога само да ги вземам. Така че този тостер ще го оставя да речем... Ето тук, това ще ми бъде... А! Аз мога тук да си ги оставям, окей. Което значи отиват в сейфа. Ще си пазя тостера в сейфа. Съвсем случайно го открих, аз исках да ги оставям ето тук. Да си направя нещо като склад. И може би по-нататък ще го направя, защото е по-хубаво когато са видими, а не просто да седят ей така в някакъв сейф. Играта е много готина и интересна, само че прави малко лоши неща. Мога да се накланям, еха, това не го знаех. Трябва да си взема тостера обаче, защото сега трябва да отида до палмошопа и когато отида, този ме кара да продам нещо, а аз нямам нищо. И по този начин не мога да продължа нататък. Добре, продавам ти го за 3 долара. Разделих се с моя скъпоценен тостер. А сега Вини иска да отида до Greenview 109 и да открада някакъв телевизор. Еха, интересно как ще го събера в раницата на този телевизор. И така... 109, виждам я. Нека отидем, имам много хора по улицата обаче, което ми притеснява. Трябва да спра някъде, където няма да заподозрят нищо. Точно пред къщата може би. Ето така. Чудесно. Няма ли как да прескоча? Ах, демит. Оу. Мога да се крия в контейнера. Оу, чудесно направо. Така, време е да потушим тази ограда. Чакайте, че има някакви хора. Не искам да ме виждат. Има един точно пред къщата. Ай, това е много гадно. Чупим това. Айде, влизай. И нека започнем да обираме лека по лека. Тук има стар телевизор. Оооо, кинти. Чакай, чакай, чакай. Трябва да мина с ръчичката. Вземай. Я да видим какво имаме тук. Ключ за предната врата, окей. Значи ще мога да изляза оттам направо. Точно този телевизор е трябвало да взема, окей. Ай, това е твърде голямо обаче. Да имам, добре. Ще изчакаш малко, може би в колата трябва да турнеса. Има ли нещо за ядане в хладилника? Дали са ми оставили? Нямам никаква идея. Още един тостер. Чакайте, че има някакъв човек на улицата. Охо, я вижте къде си крият парите. До буклука. Така че никой да не ги потърси, а? Колко са умни. Така, имаме тиган. Още един тиган. Супер. А кетчупа не мога ли да си взема? Ех, деми, добре, ще си взема тостера. Друго какво мога да замъкна със себе си. Тук имаме ли нещо? Ноуп. Окей. Я да видим тук. О, кинти! Прибирай! Еми, това е. Единственото, което трябва да направим в момента е да си вземем този красив телевизор и да си тръгнем. Окей, обаче твърде много хора се навъдиха пред къщата. Това е лошо. Добре бе, какво правите в 10 вечерта сами по улиците? Айде, прибирайте се да спите бе! Нямате ли си вечерен час? Окей, мисля, че всички се разкараха, което значи само едно. Та-да-да-дъм, та-да-дъм. Излизаме си, оставяме вратата отворена. А саде? Мале, сериозно ли трябва да мина отзад? Ох, дем. Аз ако знаех, щях до сега да съм излязал вече. Има някакъв човек на улицата, който гледа на тук. Няма нищо подозрително в това да си изляза с телевизор от някъде. Отваряме багажника. Вземе телевизорчето. Поставяме го. Айде. Той, вратата ми е била отворена. Леле, аз съм баси късметията, че някой не ми е откраднал колата, докато аз обирам къща. Така. Айде от тука.
И GG, момчета. Окей, идваме отново при този приятел, за да продадем двата тигана и тостерчето. А ние се върнахме от дома с този телевизор и аз ще трябва да го оставя някъде. Защото не мога да го мъкна винаги с мен. Ето тук. А, прекрасно! Ще си седя на дивана и ще си го гледам. Не, базикам се. Идваме насам. Влизаме в Black Bay. И ето тук мога да продавам за цели 60 долара този скапал телевизор. Сега приех малко детска мисия, трябва да потруша чинии в къща. В смисъл, what the fuck? Защо ми е да им труша чиниите? Не знам, ще получа 50 долара за това нещо. Дали има някой от тях обаче? Може би има, защото е сутрин. Защо не мога да се кача на стълбата, бе, лад? Когато съм кликнал, не мога да се качвам по стълбите, найс. Окей, чакайте обаче да щупя някой прозорец отзад, тъй като ще бъде твърде подозрително, ако го направя отпред. Ето така. Трябва да си купя и такова за отключване на врати, защото така е твърде подозрително и не мога всеки път да влизам през прозореца. Я да все пак аз да прегледам за кинти нещо друго. Добре, тук няма. Тези шапки не мога да си ги взема. Така. Готови сме. Така, нека вземем чайника, нека вземем тенджерата. Я да видим какво има тук. Оу, има прозорец обаче. Абе, той е бил отворен! Сериозно ли? Как не съм видял? Добре бе, един лев ли няма в тази къща? Защо? Как може да нямат пари? Как ще се изхранвам аз? Добре, излизам през прозорец този път. Лайка, бос. Айде в колата. И дим да ме няма. Така, олеле, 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 как карам само леле. Репер кост 2 долара. Ау, значи не трябва да се блъскам. Окей, ще внимавам. Щом е само 2 долара, нямаш проблем. Здрасти, приятел. Имам още тостери да ти продавам. Готово. Имам 295 долара. Красота. До тук, хора, ще приключвам с днешния клип. Ако искате още от тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!